е подготвил той. На вратата за Локомотив Пловдив е Кристиан Томов при контузията на Мартин Луков, в защита Оливер Камден, Мартин Паскалев на вратата. Петър Деберле в защита петима. От дясно ляво Николай Николаев, Мартин Михайлов, Радослав Терзиев, Милен Гамаков. Петима на стена Кристиан Томов. Има директен поглед към случващото се, въпреки че двама играчи в зелено се опитват да му пречат. Ето го изпълнението, прекрасен удар и какъв гол! Душан Вукович дава ранен аванс на Хебър. А лошият кошмар на Локомотив Пловдив отпреди две седмици и домакинството на столичните железничари отново е на лице. Майсторско изпълнение. Никакъв шанс за Кристиан Томов. Удар в обратния за вратаря. Фланг, ръка вдига Жулиен Лами. Прекрасно подаване към Лами. Възможно за изравнително попадение. Локомотив се връща в матча. Четвърт час футбол на Лалута. Само каква продукция. Две попадения. И отново паритет. Разочарование в зелено и радост в черно и бяло. Локомотив не се сломи, след като допусна ранно попадение. А напротив, дигна темп. Всяка една атака на Локомотив изглежда обнадеждаваща. Още едно подаване на Ласков. Христо Иванов пропусна, може би, момента за пас. Чак сега търси удар в близкия гол на Дебралиев. Рутина намеса от капитана на Пазарджикли. Тук на този стадион. Разбираме след 45 минути футбол. За началото на втората част Любослав Пенев логично след добрата игра от първата не прави промени. Може би финално нападение на Бил Макни в наказателното поле. Сменя посоката. Стрелна Бил Макни 3 на 3. Локомотив Пловдив изпуска победата в сетните секунди. А на Бил Макни отново е големия герой. Как Локомотив Пловдив Любослав Пенев няма да взема трите точки днес? Как отборът на Веселин Великов пък ще си тръгне с една? Два големи въпроса, на които надали някой може да отговори. Но именно това е красотата на футбола. Шест попадения и нов гол в трилър между Локомотив Пловдив. Ще се усеща. Тук някъде идва последния съдийски сигнал на двобоя, който открива 12-я кръг в FBet Лига след паузата.